Здравейте всички! Здравейте всички! Извинявайте за началото, здравейте приятели! Аз съм Таки Байков и днес ще снимаме едно ново видео на новата километраж. Така, тук е с Worldy и има други земи. Какво чакаме? Започваме! Яка музичка! Да, много. Музика пък. Майко. Това е най-новата и да. Тя е с по-късички нива. И така, че е лесна и ни дават пари да си... Да, ще си изключа интернет. Добре, спрях си интернета, сега няма да ви притесняват реклами. И поне така мисля. Яко. Извинявайте, търках си окото за сега. Изведнъж. Хоп, така. И моля ви, ако напишете в коментарите за видеото, няма да има продължение. Така ще наредите и другите хора, които няма да има продължение. Така че извинявайте. Така че ако кажете, че видеото е тъпо, аз ще според видеята и ще разочаровате хората из целия свят. А не бихте искали да го направите, нали? Извинявайте, няма да се държа тъп. Ако чувате някакъв такъв шум, майка ми... Добре. Това беше баща ми. Ако чувате някакъв шум, игнорирайте го. Това второ ниво нещо... И сега ще го минем. Вижте го виждате. И... Няма да качвам много клипове от време на време. Така е. Аз някое време ще спра да качвам видеоклипове тук. И ще продължа в новия си канал Enderman Gamer. Така че запишете Enderman Gamer на български и ще ви излезе. Ако няма още клипове, просто изчакайте. Ще ви в някой клип тук ще ви кажа кога ще има. Обещу. Да. Музичката е приятна. Чувам се кофти, нали? И ви ще измина. Следвай нощите. Следвай нощите. Много. Аз съм наплашил. Какво съм там? Изключих си интернета и пак нищо не става. Ако не го включа просто. Има ли някаква напаница в това? Добре. Добре, ето така. Натисни се, де.
трите абонати и видях, ама не може, да. Ето, кое сега знам? Ето го последно ниво. Хора! Тази игра на един епизод ще я превъртим направо. Не знам. О, това е наобратно. Да, наобратно. Мразя обратния свят. Ако сте гледали зомби... Ако сте гледали зомби... То... Клипът ми на зомбитата... И да. Да, и е така. Сега към следващото на тази странна земя. Музичка. Вижте ли, ние сме в малко корабче. Мамо, не ми. Мамо, аз снимам клип. Извинявайте, майка ми се обажда. И не съм умирал нито веднъж. Аз задобрявам в тази. И спечелих ключ. Наобратно. О, сега вървим да скачаме наобратно. Много така наобратно, Как са им хрумнали такива идеи в главата? Детали да които гледат. Детали да които променят цялата вселена. Ако се дразните от рекламите, кажете, нищо не мога да направя. Какви снимки? На хлеба. Не? Ах, майка ми само ми се провиква. Това ще поминем пак. И го минахме и получим. Още звезди. Минаваме към това. Това нашите турни. Аз ще да кажа къде Робота нещо... Това си робот. Тук не си печелен герой, а ги купуваме. С тия точки. С тия листа. И минате. Там.
дам. И сега към следващото. Не си го спомням. Да, това не си го спомням. Да го е имало. Всъщност, чак сега си го припомнях. Да, сега си го припомнях чак. Ето го. Това е чисто рентген. Това са много време. Време е доста време. Доста време. Но още сме едни. Аз вярвам във вас. Че ще изтърпите тези сцени. Защото това ме дразни. Ето така. Тези малко ме заблуждават. Не ви заблуждават като ходят така. Доста меко ходят. Силни. А последното ето ще е трудно вече. Тая няма игра. Ще има нещо доста дразничко. Доста добър съм станал. Добре. Може. Тук трябваше и да се включат нива. Трябваше да не се включат никакви нива. И приемам герой. И това ще е всичко за този клип, хора. Надявам се да ви е харесал, да не го мислите за смотан. И това ще е всичко от мен. И ще се видим в следващия ми канал. Чао, чао!